Значи това не е някаква шега или някакъв майтап, маняци. Настанете се удобно, защото това е непалския мед, който кара хората да халюцинират. Маля, аз стреснах даже. А това е някакъв мед, който е от някакви много специални пчели, предполагам, или от пчели, които опрашват някакви много специални растения. त्यस कारणले गर्दाखेरि अलिकति नडराउने मान्छे बलियो मान्छे हात खुट्टाले काम गर्न नसक्ने त्यस्तो खालको मान्छे जानुपर्छ त्यस्तोले मात्रै गर्छ Just over that is a huge drop and they look totally comfortable. Just getting ready. They're like having a chuckle. यो पटकको हानि चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि अहिलेको पौष्टिक पनि हुने अनि अलि लाग्ने खालको हुन्छ धेरै प्रयोग गर्न हुँदैन बडीमा जिब्रोमा हामीले थोरै राख्यौँ भने पर्र लाग्छ रसिका जस्तै त्यो पछाडि चाहिँ त्यसले Смятай, дори само няколко капки могат да имат много силен интоксикиращ, т.е. пречистващ ефект. Тоест, тук се напаткваме само с някакви капки мед. Мед хани. Много интересно. Много интересно. People drive like maniacs kind of in Kathmandu. There's a weird order to it. So everyone sort of, you know, manages not to kill each other like every 5 seconds, even though it feels like it. We're heading west into the Annapurna Mountains, basically the foothills of the Himalayas. And we're going to meet up with the Gurung. It's a community indigenous to this region of Nepal. Бате, колко много бих отишъл и аз на някакво такова място или някакво такова преживяване. And twice a year, Се наедеме с халюциногиращ мед. they harvest honey from these very high cliffs. It's one of the oldest methods of harvesting honey in the world. And this time of year, in the spring, that honey is rich with rhododendron pollen, which has a psychedelic effect. We're not Да, това най-вероятно е именно благодарение на това растение, което е там, което има някакъв ефект върху мозъка. И те не са сигурни какъв е точно ефект. exactly sure what the effect is or how they use it, but we're going to join them on their honey hunt and try some of the honey and see what the effects are. We came to... Тоест тия маняци отиват да се напаткат с тях. За да видят какъв е ефектът такова. Звучи сякаш искам да ви обясня супер легално и нормално, че отиваме да се надруса. Смет. Mad honey has a range of reputations, from an aphrodisiac to a cure-all medicine, a deadly Ама то мед май не се произвежда естествено така, а тия го обработват. Тук надушвам някаква такава схема. poison and a powerful psychedelic drug. To find out what mad honey is to the Gurung, we embarked on a long journey through the mountains of Nepal to the tiny Gurung village of Talochepla. That is an incredible view. It's just so vast. Once you get up here, you can just see for miles. It's kind of hard to describe. Да, може би щяхме да виждаме мили, ако нямаше мъгла, но съм сигурен, че е феноменално. Много бих искал да посетя такова местенце. This is the man right here, Mingma. Тоест, това е на 3 часа път от място, до което може да стигне превозно средство. Our Sherpa. We have 13 guys carrying our stuff. There's all the camera gear and everything. And they showed me how to carry their baskets earlier using their foreheads. I gave it a try. Между другото, да, това е доста лежит, защото тук реално това още една опора ти е. И така по-лесно ще носиш. This is how people tend to roll out here. So I gotta say, I kind of feel like a bitch for not carrying my own stuff. But, you know, when in Rome, right? When in Annapurna. Да, явно там е прието така някакви хора да те носят някакви неща. Защото иначе на мене би ми било супер неудобно някой да ми носи моите си работи. Ти тук определено се разцепват в това преживяване. To the Gurung village that we're visiting. It sounds like there's going to be like a little welcome party happening. Много е.
The Gurung have lived in remote villages in these mountains for centuries. Their culture is still steeped in tradition like honey hunting, which has been passed down for longer than anyone can remember. Казвам ви аз, че има някакъв процес тук на обработка на меда. Out, they're snapping pictures and stuff. A couple people just added me on Facebook. So, even though we're really far out, things are changing clearly. Смятай верно, виж на какво отдалечено място, все пак технологията вече е стигнала, щом чак Фейсбук те добавят тия хора. So as long as this village has been here, your people have been hunting honey. Why do you guys do it? र हिजोको अवस्थामा बाबुबाजेले सिकार खेल्ने र यो भिरमौरी झिकेर खाने व्यवस्था थियो र अहिले त त्यसलाई अलिकति बाबुबाजेले गरेको काम किन छोड्ने भनेर मात्रै झिकिराखेको छौँ र यसलाई औषधिको रूपमा चाहिँ प्रयोग पनि हुन्छ त्यस कारणले जोखिम भए तापनि यसलाई झिकिराखेको छौँ धेरै प्रयोग गर्न हुँदैन बढीमा आधा चम्चा मात्रै खानुपर्छ यति बेलाको चाहिँ. Смятай половин лъжица, да, както казах в началото, някакви капки се правиш на гаща. Време е да отиваме на лов за халюциногенен мед. На някаква зверската красота. We're at the top of the hill. The bees have already started coming out. Get the bee off your head. Can somebody swat that off for me? Обличат си специални дрехи. They're massive. Абате, това до него е едно е някакво чудовище. Fuckers. They're massive. Все едно от някакъв хорор филм тук и той такъв, тук просто има някаква пчела върху тея. Are you guys expecting a good harvest this year? लाग्ने छ भन्दा टोकी चाहिँ बेचेदै है टोकी कि बेचेदै लाग्छ फेरि हामीले चियामा एक चम्ची हाल्दै खानुपर्छ बिहान बेलुका है त्यसले मान्छेलाई डर बनाउँछ त्यसो गर्छ. It sounds like you guys Значи, т.е. тия 2 пъти на ден се паткат там на мед тежко и всичко е 6. И така не се разболяват от нищо. but like this stuff like fucks you up, it gets you high. Виж колко е доволен то. Recreationally? Той е такъв, да, разцепваме, ама мен това ми харесва. Да, такива, ние не го консумираме за купон. Ние го консумираме за да се лекуваме и такъв. Аз искам да се лекувам. Но често казано, определено бих отишъл на цялото това преживяване и аз бих се наял там с мед. Даже бих изял не половин супена лъжица, ами 2. За да припадна от мед. Те си имат някакви супер специални... цяла стълба право. Braided strips of bamboo. And Това they изглежда много basically have здраво. like shards of wood with arrowheads carved into either end that they're jamming in. So they're making pretty quick work of it from bottom to top. They've already got a bunch of the rungs in, and they're gonna hang this thing down over the edge. And some lunatic's gonna go То harvest изглежда honey. адската тази стълба. Между другото, тя е огромна Durga's тази showing me стълба. how to chop down leaves. So basically, we're gonna gather these up, and this is what they use to burn to create that smoke down at the bottom за of да the cliff оплашат and at the top of пчелите. the cliff to ward off the bees. It seems that it's almost like a sport. Like everyone has their own role, their own. Със сигурност това, че много пчели са ги жилили, има значение по ръцете, но според мен е по-скоро това, че те се държат, сега ще ги видим, на тия въжета на ръцете си по-скоро и постоянно цялата тежест държат на ръцете си, по-скоро затова ръцете са им такива захабени и здрави, отколкото от това, че толкова много са ги жилили пчели. Уоу, глед, каква гледка отгоре, бе. А това е по това, по което са качили. А той пича такъв, аз не съм практикувал предварително, директно нахлух. Бате със сигурност става височина, значи аз сме да твърдя, че не се страхувам високо, но в моите представи, нали, сещаш се, че ти когато застанеш на някаква стълба там, висиш, има някаква огромна пропаст, дори за секунда, дори наистина да не ти пречи това, ти поне за секунда ще спреш, такъв ще поемеш въздух и ще кажеш, уоу, мен, къде се намирам аз, какво става? Тоест те се спускат. Отдолу опушват и после отгоре се спускат. Такава ли е схемата? Мале колко много пчели има, въпреки пушка. To get to the hives underneath the overhangs of the cliffs, the hunters work in teams. One cuts down the honey while another holds a basket that catches the combs when they fall. Да. It used to be a job for Teamwork. one, but younger hunters are still learning the ropes. Тоест това по принцип го прави един човек, но понеже по-новите се учат още, затова сега го правят по двама.
един избутва меда отгоре, а друг отдолу го държи. Го хваща по-скоро. They're dumping all the broken up honeycomb onto this tarp here and then separating it because some of the honey has already been consumed by the baby bees, but some of it's good to go. So they're scooping that up and they're putting it in this little strainer made up of a straw basket, and that's dripping down. So what's in that bucket is going to be the final product, minus all the wax and the bees. Just the good shit. Тоест, реално доста малко успяват да произведат от това нещо. अब बुढा भइहाल्यो अब पढ्न सक्दैन त्यहाँबाट फेरि अब त्यो घाँस सितेपछि ऊ छान्ने हिसाब किताबमा कहिले यो गर भनिदिने आफूले नगरे पनि त्यो तरिका अलि राम्रोसित नबुझेर अब धेरै. Смете, той е започнал като е бил между 15 и 20 годишен и вече е толкова възрастен, че, защото не им личи, той не изглежда толкова възрастен реално, но казва, че е вече толкова възрастен, че не може много добре да се катери. И затова обаче им дава акъл на всичките. Мега найс. Alright, we can try some of this? Alright, so we're eating the wax here. Той сега ще се нападка ли? Wow, that's really sweet and tasty. Той е като дъвка. Should I eat more or is that too much? Not too much. Not too much? I'll eat a little more. I don't want to go over the recommended dosage because that's the difference between just getting high and getting sick. I'm just going to eat another little wet corner of this and that's it for now. And I'll wait a little bit, maybe have a little more. Значи, т.е. не го обработват все пак, за да стане такова. Просто е от това, че пчелите опрашват тези растения. One more? Yeah. All right, cool. Let's do it. Drip into my mouth. It tastes like strong. You know, store-bought honey, it's sweet, but it doesn't have like that deep sort of like kind of a smoky flavor to it almost. And like it Smoky. burns your throat a little bit on the way down. But it feels good. It feels like medicine. I'm starting to feel a little bit of something. It feels like I just took like a couple of hits of a joint. It's not super strong. It's not like knocking me out. I just feel like a little buzz, you know? And it's like, it's funny, as I'm like talking, it's actually getting like a little bit stronger. Durga is definitely kind of stoned as well. Like, you can tell. Да, т.е. по-скоро е нещо като преживяването, е нещо като си пуши от трева сега. Да, определено се нападка. You guys gotta try some of this shit. Да се направим на мед. Той като виж само физиономията е. Той очите му са затворени. Тук нещата придобиха съвсем друг вайб вече. Обаче цялото това преживяване изглежда зверско. Тук ще го има лафа, намедих се. Не знам. Често казано, това ми изглежда все още сякаш е сцепен от меда. То не се казва вече махмурлук, а се казва махмурмет. हाँ बिल्कुल वापस आएंगे जी वापस आके शहद खाएंगे तेरे साथ Ще дойде и ще ядеме мед. Definitely. Всъщност, сега като замислиш, за нас звучи много интересно да отидеш до там, да ги видиш тия хора, да видиш всички гледки, всички преживявания, но да, преживяваме го за ден, за два и си отиваме, докато всъщност това е техният целият им живот. Те се занимават с този мед и с цялото това нещо и да доставят този мед за всички останали от селото, защото това за тях е като някакво лекарство. Много интересно. Много яко. I feel pretty fucked up, honestly, and it's a really good feeling. It's like icy hot. It's like a cold and warm feeling. It's kind of like being stoned, but it's kind of like being on mushrooms as well. Like when you eat just like 1.5 grams, 2 grams of mushrooms. А той е някакъв супер опитен, бът. Това е като да ядеш гъби, да издеш 2 грама гъби, такъв. Значи, пичове, това е като да се начертаят 3 линии, не знам си какво. What the fuck? But yes, honey good. Добре, явно меда става. Явно меда е добър. Явно не е чак толкова слаб. Тоест, да, опитват се да не изглеждат някакви супер размазани, но всъщност
Явно меда не си поплюва. Тия пчели се правят на нищо, за да го направят този мед. ОМГ, добре, много интересни неща. Надявам се да продължаваме да научаваме интересни и готини работи.